Това ли ще бъде най-мръсният PlayStation 4? Защо ли така мислям? Виж тук. Дори USB-ците имат цвят на прах. Представете си вътре какво ще. Дайте го отваряме да видим. Махнахме само един капак и мога видите. Прах, колкото искате прах. Сега ще видим какво е надолу. Добре, бяхме правили, вътре положението не е цветно. Най-много прашно. Дайте да видим надолу. Освен прахта, която виждате тук, термопасата. Чакайте, направо пипам с пръст. По принцип, нормална термопаста трябва да ми изцапа. Тази не ме. Съвсем малко, виждате, ето. И то това е твърда, вижте. Тя трябваше да я махнем цялата с пръст. Дайте да видим надолу какво става. Време да видим радиатор. Ай, много прах има. Много прах. Его и вентилатора. Доста прах. Добре, давайте да почистваме. Така, ето вече сме почистили, няма прах. Не е такова положението. Ето гледайте, сега сменяваме термоподложките, сменяваме термопасата, загубяваме и ето го вече готов. Почистен. Сега затваряме и този капак. Слагаме една FIFA, тестваме, защото имаше проблеми и с буре, освен че беше за почистен. Име какво е, а вие ако искате да помогнем на вашия PlayStation, пишете на съобщение или елата място в град Перник.